Здравейте, ние сме Кристина Крънчева, водещ международен консултант по бизнес етикет, протокол и поведенчески коуч. И Катя Василева, най-красивият и разпознаваем глас на Радио София и изключително обаятелен модератор. А този епизод ще е визуален, откъдето и да погледнете, освен във всички възможни подкаст платформи, където е достатъчно да изпишете 257 подкаст на латиница, за да ни намерите и слушате, а най-лесно е да ни последвате. Ще бъдем видими в YouTube канала на Българското национално радио. А защо? А още ще сме визуални, защото ще си говорим за това как изглеждаме, как е подходящо да се обличаме за едно или друго събитие, ситуация, място на една или друга позиция. Имаме и такъв въпрос от наш слушател, да разясним кой какъв гардероб е необходимо да има на съответната позиция. Кристина, специалистите като теб и стилистите също така, често говорите за инвентаризация на гардероба. Леле, казах го като една радиоводеща. Какво означава това и кога се прави? Сега е много подходящ момент за инвентаризация на гардероба, защото се сменят сезоните. Какво означава това? Просто си преглеждате дрехите, отваряте гардероба, преглеждате си дрехите и тези, които не сте обличали последните 2 години, отиват в тия големите торби от 120 литра черните. Пликовете за буклук. Сега, имайки предвид, че беше пандемия и още е в някаква степен епидемия, това означава, че всички дрехи почти трябва да изчезнат от гардероба, защото много малко от тях сме носили. Ние през цялото време носихме домашните дрехи. Или са ни станали малки. А може да са си станали малки, да. Тъй, че след дългото седене вкъщи хората наистина забравиха какво да обличат, как да се обличат, дори когато вече тръгнаха по офисите. Ходят по анцузи, по свичери, фланелки, изобщо много странно. И това и на всички нива се забелязва, което всъщност не говори никак добре. Време е да си направим наистина ревизия на гардеробите и домашните дрехи да ги оставим само за домашни. А понеже ние винаги боравим с примери, как е добре да изглежда един изпълнителен директор, менеджер, ръководител, какъвто и да е директор? Може ли да ходи по дънки и кецове в офиса? Кога е позволено? Позволено ли изобщо? Страхотен въпрос. Сега веднага ти казвам. В понеделник бях на среща в една фирма и в асансьора се качва с мен от партера, пътуваме до 8-ми етаж, все една и съща фирма, етажите. Влиза един господин, който беше с камуфлажен панталон, с тия големите чубои, нали знаеш, бе за лов. А понеделник, я викам, бе, този човек дали па не идва от лов, директно на работа, нали? Слизаме на един и същия етаж и се оказва, че той е менеджер. Така си ходи на работа, човек. И много те е впечатлил, доколкото разбирам. То направо ми, акъла ми се взе. Не е подходящо. Не е допустимо. Не е подходящо. Не е допустимо просто. Научиха ли се депутатите, че трябва да си закопчават сакото на трибуната или като се изправят? Има и други едни такива важни тънкости за това вратовръзката докъде трябва да ти е, колко симетрична трябва да е на костюма, колко да ти е дълъг кръчола на панталона. Дай да ги кажем тези тънкости, за да сме полезни. Ми то, като погледнем репортажите вечер в централните новини, там ги виждаме кой колко се е научил, когато има репортажи от Народното събрание. Всъщност, какво да кажем за вратовръзката? Ами, те им седи на някой като лигавник тая вратовръзка. Късичка така някакси. Ама не, наистина. Значи вратовръзката, той има правило за това. Вратовръзката, дължината на вратовръзката е до средата на токата на колана. И нещо друго, когато закопчаем сакото, т.е. когато по принцип един мъж, когато се изправи, т.е. върви или е прав, той трябва винаги да бъде с закопчено сако. За жените това не е валидно, но за мъжете е. И сега понеже питаш за вратовръзката ми, то като ги видиш как са си сложили такива ни вталени сакенца с по едно копченце и като са го закопчали, то имаш чувство, ще отхвърчи и ще удари копчето, защото са много вталени. И им се вижда ризата, и им се вижда и
част от панталона заедно с колана. Не може така. Не може. А кръчолите? И те, сега като, че е много модерно да са с късите кръчоли всички. А тия, които са пък с много дълги и които не са изгладени изобщо. Един мъж като излезе от вкъщи си, трябва да изглежда като от кутия, когато е с костюм. Идеално изгладен. Ризата също се глади, между другото. И не само отпред, а и отзад, нали, и на гърба. Изобщо всичките тези неща наистина трябва да се обърне внимание. Питаше ме за ширината на вратовръзките. По принцип винаги има една такава корелация, може би да кажем, между ширината на реверите на сакото и ширината на вратовръзката. Иначе седи нелепо. Колко шарен и цветен трябва да си през пролетта, примерно, питам аз, защото започнахме от гардероба на мъжете. Винаги си мислим, че при тях е много по-лесно, но очевидно не е така. И както казах, пролетта е тук, жените тепърва ще изглеждат цветно, привлекателно, кое докъде е позволено за бизнес дамите и въобще и за господата по отношение на комбинацията на цветовете. Аз мятам, че могат да се използват абсолютно всички цветове. Стига да ти отиват и да не са от тия внезапните. Пак зависи от браншовете, в които работи човек. Без значение дали е жена или мъж. Защото различните браншове по различен начин се обличат хората. В IT компаниите, в кол-центровете не е необходимо да ходят с костюми. Те си ходят по дънки и кецове, разбираемо е. Но в Народното събрание не могат да ходят по дънки. За цветовете, всякакви цветове, въпросът е да са добре подбрани, въпросът е при жените, нали, то идва и лято, ти остави пролета и там започват едни страхотно прозрачни материи, започват едни бели панталони с дантелени прашки, които се виждат от през тях и заобщо едни такива абсолютно недопустими. Не е допустимо в определени... Абе, то никъде не е, ама... Особено на някои места, просто абсолютно недопустимо. Аз сутрин разхождам кучето и минавам винаги от задната страна на Народното събрание. Аз виждам как идват нашите депутати на работа. Как са облечени. Има с маратонки и раници. Значи, да не дава Господ, дано вътре в пленарна зала да нещо се преобличат. В смисъл да си сменят поне обувките. Не знам. Но ти си голям оптимист. Мерси. Много благодаря. И понеже ние с теб непрекъснато говорим за първото впечатление, което отново напомням, че трае 7 секунди, което обяснява седмицата в нашето име 257. По този повод с първото впечатление е важно да подчертаем, че не е случайна тази българска поговорка «По дрехите посрещат, по ума изпращат». Тоест, като видиш само някой как изглежда и разбираш дали вече ти е интересен като проговори или въобще няма да го слушаш като говори. Абсолютно. Абсолютно истина. Ако вие имате други въпроси, чието отговори търсите заедно с нас, въпроси свързани с бизнес етикета, протокола, личностното и кариерното ви развитие, пишете ни на 257@bnr.bg и до следващия път, когато ще имаме госта ни през месец март, госта, който вие избрахте, кой ще бъде той, предстои да разберем.